جد كازينا ما نايفلين كلها عليك أو كنا ياكل سيجرا نايفلين أو كنا بتروش نايفلين تو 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 كوي وارت نايا كنت يا ما هي تو أكو تراس نشسن Трябва да плащнеш по братко. Обаче не се усети по-рано и май си дядо, я да видим. О, не? Баба са. Не, баба си идвам. Леле, мама ти като ти мръснеш и баба, ще флашваш на моя ли? Сега ще покажа. Е, сега ще изчукам майка ти в дебеля насран гъз. Е, това ще направя с майка ти. Майка ти, братле, се е насрала и аз сега ще избърша гъза с хуй. Ще избърша газът на майка ти с пенисец. You and me pay the price. Stop playing real level, Jace. Jace, need counter. Ооо, ето как правиш. Остава бе, братко. Да ре, колко му е яко, всяко ли си кър... Няма Евен да ме убия. Оп. Много му е гадно, братко. Та. Найс, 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 флаш. Беше не след, ако не беше флаш на това. О, това може да не обиеш. Леле, колко е слаб той. Холи шит, колко е слаб той. Тук, ако не флеш на хитната брадва су, знам как човек си. Не, не, това не мога да бием, не мога да бием. Много хубаво, че този отдел варда и сега не знае, че прави херът. Сърбатютуалнес! We'll be right back.
No ono što smo skatora smo je to tako. Просто го фашвам. Хайде ми. Това едно според мен не ти оферта се завършва, by the way, в реална игра никога не бих бил на Меджай вече. Меджай е най-ното за сайта на този сезон. Просто правиш е така, така и това го оставяш е така. Това айтъм в момента ми дава 60... Дава ми 65 АП. Това е повече от един Ларч Рот. Предния сезон, това айтъм в момента на 10 стака ще да ми дава 45. Сега дава 65, 20 АП повече. Ако направя това, 1250 го давам с 10% му спид. Които ако ме убият, GG играта приключва. Така че... Меджай вече не довършвам в игри, които съм изпечеля това. Особено играта, когато е 11 на 6, обвест отбора ми губи на другите линии. Така че... Още по-малко искам да... Еве, много силно, що в Legit е insane counterpick. Между това е един от най-силните counterpick, който ще това. Той буквално ти скача и го наншотваш. Той иска да мине през тебе и го наншотваш. Тя флашна без иска, by the way, знаете? Тя без иска флашна, някой видя ли го това, гайз? Tonight the flames and symbols! Мога хълт на джин. Клин! Ама това е лошо, не мога да се бя с там. Особено без суд. Animal is in fire! Гелбурда! Не, този долуш на края просто. Това ли Гейфорс? Гейфорс. Бата, не може да гоним, не знаем къде е Йоха. Не знаем къде е Йоха вече. Умрях Талистър Игнай, това е чудесно умиране между другото. 1000 гол от Фалистъра. Трябва ми банша, ако искам да... Да съм по-ефективен между другото. Мусим на барон ми без майт. Оу, идам, идам, идам. Чукай, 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 чукай. Сенара, сенара.
Já si teda kajdu z toho pěle ten boss vzor, co ne? Ale se rakom ještě kdy na kombu, že? Сега трябва някой да танква, аз имаме сейли много денеж. Back. Oh shit. Ah, wash. Back Aiden, guys! Oh! Azus, man, that you are. Да, Таша, я флаш на кожен под камень. Дезинфицит. Майка, ти мразь надеял, потому что все... Ау! Я думал, что сад някакви женьки. Та-та. Și teță. Та игра, ако е спечелена, мирелята е 0.9, 4, 7, 4, 6, 0, 8. Това колко трябва ги износи, обаче май няма мога на етър. Или поне е танцър за играта. О, найс, найс, гайс. Мачка разъснем с тази демежа. Просто я скажу, но вечер лучше не выпроска. Пак та женската вокалистка. Няма ли нещо мъжко? Е така, е така. Упси, дупси, я имам да решим 4 хонора. Ако нямам 4 хонора, йоу! Йоу, семействата ви да направят... Е така. Мачкай, бачкай, левели, качвай, прай, яка работа, не забатачвай.